Здравейте на всички! Здравейте! Ние от Дон Желато искаме да честитим вашата Коледа и вашите новогодишни празници. Тъй като сте наши редовни и лоялни клиенти, ние сме нагласили малко подаръци и изненади за вас. Сега ще има томбола на всички най-активни клиенти. Така, нашата томбола ще има 3 кръга, като ще има доста победители в тях. Първия кръг ще изберем 3 победители, които ще се спечелят по 5 броя премиум топинг. Това са нашите най-нови топинги. Сега ще изтеглим 5 победители, които ще получат по 5 броя топинги. 3. Така. Първият победител изкушение на колела. Честито, спечелихте си 5 броя премиум топинг. Супер! Сега продължаваме с втория. Вторият победител в нашия giveaway Цонев Гранд Вендинг. Честито, спечелихте си 5 броя премиум топинг. И третият победител Риксай ЛД Шумен. Честито и на вас, спечелихте си 5 броя премиум топинг. Първото ниво беше за клиентите, които са направили поръчка от 1000 до 2000 лева. Сега минаваме към ниво 2. Това са клиентите, които са пазарували от 2 до 3000 лева. Те ще си спечелят 10 броя премиум смес. Така. За второ ниво Дон Желато дава един кашон смеси за печене по ваш избор. Дали гофрети, дали понички, чурос, кой каквото желае. Така. Колко са? 2 победители ще има, като първият победител ОП Маркетинг Туризъм Самоков. Честито, спечелихте си 10 броя суха смес. Чурос. Да, за тях чурос. И продължаваме с втория победител. Честито на Sunny Drinks Варна. 10 броя суха смес по ваш избор. Сега минаваме към трети кръг. Където е нашата голяма награда и ще подарим един гофретник по ваш избор за печива. За клиентите, които са пазарували на стойност на 3000 лева. Ще дадем подарък, гофретник или машина по избор за печене. Разбъркай се го. Добре. И нашият голям победител, приятели, е Ариаман Оде. Браво! Честито на всички печеливши. Сега, за нашите лоялни клиенти, също така даваме подарък и на Катя Черкезова ЕОД. Да. Катя Черкезова ЕОД също си печели един гофретник от нас. Честито на всички печеливши. Много благодарим, че бяхте наши клиенти през тази година, както ще имаме и нови продукти за новата година. Очакваме ви. Но благодарим. подаръците не свършват до тук. Имаме и още един победител, който си печели гофретник. Това е Емилия Христова от Добрич. Честито и на вас. И Весели празници на всички. Весели празници. Поздрави от Дон Желато.
Я